Здравейте и добре дошли в каналът на Доктор Здравослов. В това видео искам да ви разкажа за вълшебната магия на глаголицата и как глаголицата започна да променя моя живот и живота на моето семейство, след като започнахме да се занимаваме с глаголица и след като глаголицата навлезна в нашия живот като цяло. Преди няколко години в квартала, в който живеех, на улицата, която живееме, нямаше канализация. Ходихме до кмета, писахме молби, жалби и така нататък. И бившия кмет, който е на нашата община, каза, че това не може да се случи и така. Миналата година поставихме един, както виждате тук над мене, един винил, който е билборд на глаголица, на който отгоре на централното място на глаголицата пише изцеление, цялата глаголица и обяснение на глаголицата, какво означава и как работи и по какъв начин въздейства върху хората. Когато поставихме този билборд, нашият комшия, който се занимава с реклама, той ни го направи безплатно и каза за какво е това нещо. Ние му обяснихме, че това е глаголицата, която ще даде сила и ще даде светлина на нашия квартал като цяло и на нашата улица. Той се усмихна, каза, това е за престиж на нашата улица. И след буквално няколко месеца Софийска вода направи дарение за нашата улица и ни направи канализацията. След като поставихме този винил на нашата къща, този билборд с глаголицата, Господ така направи и ние поехме по такъв път, който започнахме да се развиваме с глаголицата, да се обучаваме, да минаваме през определени обучения, завършихме определени школи, които работиме с глаголицата и започна много интересно да се развива нашия живот като цяло. Започнахме самите ние да провеждаме обучения с глаголица и когато започнахме да провеждаме тези обучения на глаголица, нещата в моя живот като цяло и в живота на семейството ми започна да се променя изключително много в положителен аспект. Силата на глаголицата и магията на глаголицата е изключително голяма. Аз помагам на много хора чрез глаголицата, на хора, които имат тежки негативни въздействия и неща, които им пречат в живота. Едно от нещата, които правиме с моята любима, е това да им помагаме чрез глаголицата, написвайки по строго определен начин с специални цветове, които всяка една графема от глаголицата се изписва с техните имена и с наричания на глаголица, които те развалят и прекъсват техните тежки въздействия, негативни въздействия, които имат върху тях. И наистина глаголицата изключително много помага в моята работа, за това да помагам на хората. И тя наистина изключително много
дава голяма сила и голяма мощ и енергия на хората, с които се изписват техните имена. Пак казвам, по специфичен, специален начин, с специалните размери на глаголицата, с специалните цветове, които са дадени за глаголицата и така. Тук в това видео искам да ви кажа, че който изпитва интерес към глаголица и има така вдъхновение да се обучава и да поеме по пътят на чудесата на глаголицата, може да се свърже с мен на посочените контакти и аз ще ви обясня как нашата Академия Здравослов провежда обученията по глаголица, в които тези обучения по глаголица се набляга на изписването на глаголица, подчертавам правилното изписване на глаголица, самата енергетика на всяка графема, какво означава всяка графема и по какъв начин изписването на една графема как може да помогне в вашия живот и в определена ситуация на вашия живот. Дори изпяването на графемата, всяка графема има определено изпяване, определено изиграване и така. Така че, който има наистина вдъхновение, може да се свърже с мен на посочените контакти за обучение и аз ще ви насоча в това как да може да се обучите на глаголица, как може да я използвате и по какъв начин тя може да помогне във вашия живот като цяло. Бъдете благословени, мили приятели, и бъдете благословени, брати и сестри, и нека разпространяваме нашите ценности, нашето слово, нека разпространяваме глаголицата и нека да живеем в път на истина, път на свобода и път на любов. Нека да ни бъде на всеки един от нас. Да бъде.